Матей 22. Иисус почна пак да им говори с притчи, като казваше: Небесното царство прилича на цар, който направи сватба на сина си. Той разпрати слугите си да повикат поканените на сватбата, но те не искаха да дойдат. Пак изпрати други слуги, казвайки: Речете на поканените: Ето, приготвих обеда си. Юнците ми и угоените са заклани и всичко е готово. Дойдете на сватбата. Но те занемариха поканата и разотидоха се. Един на своята нива, а друг на търговията си. А останалите хванаха слугите му и безсрамно ги оскърбиха и убиха. И царят се разгневи. Изпрати войските си и погуби уния убийци и изгори града им. Тогава казва на слугите си: Сватбата е готова, а поканените не бяха достойни. Затова идете по кръстопътищата и колкото намерите, поканете ги на сватба. И тъй ония слуги излязоха по пътищата, събраха всички, колкото намериха, зли и добри, и сватбата се напълни с гости. А царят, като влезе да прегледа гостите, видя там един човек, който не бе облечен в сватбарска дреха, и каза му: Приятелю, ти как си влязал тук, без да имаш сватбарска дреха? А той мълчеше. Тогава царят рече на служителите: Вържете му носете и ръцете и хвърлете го във външната тъмнина. Там ще бъде плач и скърцане със зъби. Защото мнозина са поканени, а малцина избрани. Тогава фарисеите отидоха и се съветваха как да го впримчат в говоренето му. И пращат при него учениците си, заедно с иродияните, да кажат: Учителю, знаем, че си искрен, учиш в истина Божия път и не те е грижа от никого, защото не гледаш на лицето на човеците. Кажи ни прочее, ти как мислиш? Право ли е да даваме данък на кесаря или не? А Исус разбра лукавството и ми рече: Защо ме изпитвате, лицемери? Покажете ми данъчната монета. И те му донесоха един пенес. Той им каза: Чий е този образ и надпис? Казват му: Кесарев. Тогава им казва: Като е тъй, отдавайте кесаревите на кесаря, а Божиите на Бога. И като чуха това, те се зачудиха и оставяйки го си отидоха. В същия ден дойдоха при него садукеи, които казват, че няма възкресение, и попитаха го, казвайки: Учителю, Моисей е казал, ако някой умре бездетен, брат му да се ожени за жена му и да въздигне потомък на брата си. А между нас имаше седмина братия и първият се ожени и умря, и като нямаше потомък, остави жена си на брата си. Също и вторият, и третият, до седмият. А подир всички умря и жената. И тъй във възкресението на кого от седмината ще бъде жена, защото те всички я имаха. А Исус в отговор им рече: Заблуждавате се, като не знаете писанията, нито Божията сила. Защото във възкресението нито се женят, нито се омъжват, но са като Божии ангели на небето. А за възкресението на мъртвите не сте ли чели онова, което Бог ви говори, като казва: Аз съм Бог Авраамов, Бог Исаков и Бог Яковов. Той не е Бог на мъртвите, а на живите. И множеството, като чу това, чудеха се на учението му. А фарисеите, като чуха, че смълчал садукеите, събраха се заедно. И един от тях, законник, за да го изпита, зададе му въпрос: Учителю, коя е голямата заповед в закона? А той му рече: Да възлюбиш Господа, твоя Бог, с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичкия си ум. Това е голямата и първа заповед. А втора, подобна на нея, е тая: Да възлюбиш ближния си, както себе си. На тия две заповеди стоят целият закон и пророците. И когато бяха събрани фарисеите, Исус ги попита, казвайки: Какво мислите за Христа? Чий син е? Казват му: Давидов. Казва им: Тогава как Давид чрез духа го нарича Господ, думайки: Рече Господ на моя Господ, седи отдясно ми, докле положа враговете ти под нозете ти. Ако прочее Давид го нарича Господ, как е негов син? И никой не можеше да му отговори ни дума, нито пък дръзна вече някой от този ден да му задава въпроси. Да възлюбиш Господа. Учителю, коя заповед е голяма в закона? А Исус му рече: Да възлюбиш Господа, Бога твоя, с всичкото си сърце,
всичката си душа и с всичкия си ум. Тази е първата и голяма заповед, а втора подобна на нея – да възлюбиш ближния си, както себе си. На тези двете заповеди всичкият закон и пророците висят. Евангелие от Матея 22, 36 до 40 стих. Сега, искам да внимавате върху това, което ще говоря. Днес проповядвам едно учение, върху което почива развитието на душата, на ума и на сърцето. То е учение, което носи мир и спокойствие на сърцето. Учение, което носи светлина на ума, обнова на душата, сила на духа. Това учение е в състояние да възстанови краката на хромите, да отвори очите на слепите. От това учение глухите прочуват, болните оздравяват, мъртвите възкръсват. То носи хармония навсякъде. За това учение няма никакво препятствие. То е учението на живия Бог, който е и между хората, и между камъните, и между растенията, и между животните. Живият Господ, за когото ви говоря, е навсякъде. Той е познат на всички. Единственото реално и съществено нещо в света е Той Бог. Някои искат да разрешават въпроса за съществуването на Бога по философски начин. Оставете на страна философските разисквания и гимнастики на ума. Този въпрос се решава чрез опит. Важен е въпросът защо трябва да любим, защо трябва да имаме една заповед. Какво представя заповедта? Тя е основа, почва върху която се гради. Тя е сила, с която се работи. Тя е опорна точка, от която се излиза. Как познаваме дали имаме опорна точка или не? Когато застанете на едно място и вдигнете един тежък предмет, ако почвата под краката ви е яка и не потъвате, казвам, че имате опорна точка. Ако краката ви потъват, почвата ви не е яка, т.е. опорната ви точка не е сигурна. Когато извършите някаква работа и вместо да се повдигнете, потънете надолу, казвам, че нямате опора под краката си. Когато мислите нещо и умът ви се смущава, нямате основа под краката си. Когато обичате и се съмнявате в любовта си, нямате основа под краката си. Може да дадете ред философски обяснения върху понятието заповед, но те ще бъдат само външно красиви, без вътрешно съдържание. Те са подобни на сладкишите, на кексовете. Да се храниш със сладкиши и кексове, това значи да станеш много ефирен. Човек се нуждае от здрава, доброкачествена храна, която съдържа всички съществени елементи. Тая храна дава необходимите условия за развитието на човешкия ум, на човешкото сърце, на човешката душа и на човешкия дух. Елементите, които човек употребява, са едни и същи, но методите за тяхното възприемане са различни. Всяка храна е полезна за човека. Важно е той да знае как да я приеме. Не ви казвам каква храна да ядете и каква да не ядете, но съветвам ви да ядете с любов. Какво казват хигиенистите, физиците и химиците по това въпрос? Това е второстепенна работа. Важно е да употребявате храна, която дава сила. Слаб си, нахраниш се и придобиваш сила, бодрост. Това е съществена храна. Запитаха Христа, кой е големият закон? Големият закон е той, който може да ни научи как да живеем. Това значи да познаем Бога. От 2000 години философите се мъчат да обяснят те е Господ, на небето или на земята. Но и те сами не могат да си отговорят. Това създава ред противоречия, благодарение на което едни приемат съществуването на Господа, а други го отричат. Бог стои, наблюдава и едните, и другите, и се смее, както на децата, че не го познават. Защо не го познават? Защото са си турили различно оцветени очила. Едни казват, че баща им е червен, други жълт, трети зелен, четвърти черен. Всеки го вижда един или друг, според цвета на очилата си. Може ли Бог да е черен? Казвам, не ставайте буквоядци. Черният цвят има няколко значения. Той означава и почивка. И думата лош има две значения. Под лош човек разбираме енергичен.
Лошото, злото, крие в себе си сила, която трябва да се употреби на място. Не се ли употреби на място, злото се явява като разрушител. Коя е голямата заповед? Да възлюбим Господа. Тая заповед ни учи да мислим, да чувстваме и да действаме правилно. Това е една опитна философия за разбирането, на която са нужни години. Много работа се иска от човека, за да се научи да мисли, да чувства и да действа правилно. Много време е нужно на човека, докато познае Господа. За мене Бог е велика реалност. Той е по-реален, отколкото сте вие, които виждам днес пред себе си. Ще кажете, че си служа с силни думи. Ако бих намерил по-силни думи, бих си послужил с тях, за да обясня какво представя Бог. Той може да бъде и за вас толкова реален, колкото и за мене. Вие може да го познаете в продължение на много години, но може да го познаете и в един миг. Знаете от физиката, че при съприкосновението на двата електрични полюса веднага се образува искра, светлина. Казвам, обърнете се към противоположния полюс на живота, за да намерите светлината, която търсите. Това може да стане в един момент, от вас зависи. Вие стоите гърбом към тая светлина и питате, де е Господ? Мнозина, учени и прости, стоят пред вратата на Господа и се запитват, ще ги приеме ли Господ или не? Достойни ли са за Него или не? Това са празни приказки. Излезли сте от Господа и при Него ще се върнете. Той ще ви приеме, защото е всеблаг и всемилостив. Добър човек ли съм? Аз не се съмнявам в твоята доброта, защото тя е и моя. Твоята мъдрост е и моя. Вярно ли е това? Вярно е. Чудни са хората. Трябва ли трескавият да мисли, че като няма апетит, това е естествено състояние? Днес като болен той няма апетит. Яденето не му е приятно, но това не е постоянно. Преди да заболее, той всякога е ял с приятност и с удоволствие. Като оздравее, пак ще яде с удоволствие. Между сегашното състояние на нервната система и по-раншното има известна разлика, но това състояние е временно. Следователно, ако заболееш, кажи си, слушай, не се поддавай на болестта си, тя временно те е посетила. Ти си здрав човек. Ти можеш да мислиш, да чувстваш и да действаш право. Често хората говорят за греха и казват за някого, грешен е този човек. Така както вие разбирате греха, аз не зная кои хора са грешни. Не познавам грешни хора, но познавам такива, които правят погрешки. Според великия закон на любовта, аз гледам на греха и на погрешките друго яче. Учител дава на ученика си задача да нарисува една картина. Ученикът започва да рисува, но зацапва, търка, пак зацапва. Докато един ден нарисува картината според изискванията на учителя. Като цапа и трие, може ли да кажете, че той е грешник? Не е грешник ученикът, но не е работил достатъчно, не се е упражнявал. В бъдеще, когато се упражни, той ще нарисува картината добре, без да цапа и търка. Той ще избягва погрешките. Не хулете Господа в себе си и не казвайте, че той ви е създал грешници. Ако види, че си отчаян, Господ ще ти каже, синко, не се отчаивай. След време ти ще станеш добър и праведен човек. Някои философи говорят за погрешките на хората, защото не разбират законите. Самите правят погрешки, а говорят за погрешките на другите. Христос казва да възлюбим Господа. И хората говорят за любовта, без да я познават. Някой казва, умирам за любов. Като се ожени, казва, умирам от любов. И преди да се е оженил, умирал от любов. И като се е оженил, пак умира от любов. Разглеждайте думата смърт в друг смисъл. И като се ражда човек, пак умира. Раждането на земята е смърт на небето. Смъртта на земята е раждане в другия свят. Раждаш се за по-висок живот от земния. Раждане и смърт в широк смисъл на думата означават отиване на работа. Дали ще отидеш на небето или ще слезеш на земята, ти все ще работиш. Работа и труд са две различни понятия. Затова Христос казва, елате при мене всички отрудени, да ви науча да работите. Като говоря за Христа, нямам предвид човека, който е живял преди 2000 години.
Аз имам предвид Той Христос, който и до днес е между хората. Как се проявява Той, това е друг въпрос. Важно е, че всеки, който се намира в нужда, може да отиде при Христа. Които гледат на Христа като на човек, живял преди 2000 години, отиват при Него с черни кърпи на главите. Тия, които го виждат между тях, отиват при Него с бели кърпи. Защо отивате на сватба с бели дрехи? Ще кажете, че църквата е предписала така. Бог е казал, ония, които отиват да се женят и носят любовта в сърцето си, да се обличат в бяло. Ония, които са загубили любовта си, да носят черни дрехи. До кога ще носят черно? Докато намерят любовта. Носете бели кърпи на главите си, бели кърпи в сърцата си и бели кърпи в умовете си, за да намерите Господа. Вие може да намерите Господа още сега, още в този момент. От вас зависи. Докато любим Бога, ние сме на небето, в рая. Щом се усъмним в Него, ние сме в ада, в мястото на страданието, на тъмнината, на ожесточаването. Да възлюбим Господа. Тая е голямата заповед, върху която почива нашия живот. Как трябва да любим Господа? Като ближния. Любовта към Бога и любовта към ближния са две неща, диаметрално противоположни. За да разберете любовта към Бога, трябва да затворите това, което знаете и да опитате моето. Вашето знание сте опитали. Опитайте сега моето. Ако вашето е по-добро, готов съм да го приема. Аз съм от тия хора, които дават и взимат. Оня, който люби Бога, се отличава с голяма съсредоточеност, с дълбок вътрешен живот. Привидно той се отдалечава от хората, минава за ексцентричен, но всъщност не е така. Любовта към Бога не е нищо друго, освен венозното течение, при което нечистата кръв отива в сърцето и дробовете да се пречисти, да стане артериална. Венозното и артериалното течение на кръвта съществува не само в тялото, но и в чувствата и в мислите на човека. Например, омразата и завистта са венозната кръв в човека. Любовта и радостта са артериалната кръв. Светлите и чисти мисли са артериалната кръв, а тъмните и отрицателни мисли са венозната кръв. Следователно, когато люби Бога, човек превръща течението на отрицателните сили в себе си в положителни, а нечистата кръв в чиста. Той отива при Бога, който го пита: Синко, позна ли ме? Познахте, татко. След това човек като артериална кръв отива по цялото тяло, нахрани всички клетки. Това е любовта към ближния. Като възлюбиш Бога, ти влизаш в Неговите дробове, в Неговото сърце да се пречистиш. Така пречистен и вдълбочен в себе си ти излизаш навън, да разнесеш кръвта по най-отдалечените клетки на тялото, своите ближни, да ги нахраниш. Като знаете това, любете Бога и носете Неговото благословение по целия свят. Като разнасяте благото между хората, вие ще се уморите и ще почувствате нужда да се върнете отново към ония център на живота, който пречиства и внася енергия. След всеки 24 часа човек отива при Бога да се обнови и пречисти. Така пречистен той излиза от Бога и отива към своя ближен. После се пита, де е Бог, съществува ли Той? Това е неразбиране на живота. И тъй, когато отивате при Бога, не се спирайте да се разговаряте с хората. Който и да ви срещне на пътя, кажете, отивам по важна работа. Като свърша работата си, тогава ще се срещнем и ще си поговорим. Тогава ще ви кажа какво прави Бог и как живее. Някой е болен, търси лекарска помощ, обиколи няколко лекари, но и те не могат да му помогнат. Какво трябва да прави? Нека се обърне към Бога с всичкото си упование и надежда и да каже: Господи, на Тебе уповавам, на Тебе възлагам товара си. Хвърлиш ли от себе си всички човешки философии и уповаеш на Бога, Той ще ти помогне. Колкото по-голяма е вярата ти, толкова по-скоро иде помощта. Бог помага на слаби, на болни, на отрудени. В любовта на човека към Бога всички болести изчезват, и външни, и вътрешни. Възлюбиш ли Бога, и слепотата, и глухотата изчезват. Сегашните хора страдат от много знание. Не искам да ви обиждам, но реших да ви говоря на особен език. Стремете се да ме разбирате право. В
Хвърлете черните дрехи, с които сте се облекли. Откажете се от съмнението и подозрението. Те са тор за живота. Ако в сърцето ви е останало малко омраза, хвърлете я настрана. Ако се гневите, откажете се от гнева или занесете го в някоя фабрика. Там е неговото място. Гневът ви посещава, защото не му давате работа. Като го впрегнете на работа, той казва: «Умен е моят господар». Може ли без гняв? Може. Ако завистта и омразата ви посетят, дайте и на тях работа. Като работят, те ще се свържат с любовта. Каквито отрицателни мисли и чувства да ви посещават, водете ги при Бога, кажете им: «Аз отивам при Бога. Ако искате да бъдете с мене, елате и вие там». Вземете се с себе си всички слепи, глухи, хроми, недънгави и ги заведете при Бога. Голи сме, срамни да се явим пред Него. Идете при Бога такива, каквито сте. Той ще ви очисти и облече в нови дрехи. Бог не се нуждае от праведни хора. Влезте в Божествения огън да се очистите и кажете: «Видяхме Господа и го познахме». В Стария Завет се казва за Моисея, че ял заедно с Господа. Възможно ли е това? Възможно е. Яденето не е само физичен процес. Човек яде и на физичния свят, и в умствения свят, и в сърдечния. Мислите и чувствата са храна, подобна на хляба за физичния свят. Мнозина искат да бъдат обичани. Защо трябва да ги обичат? Гладни са. Искат да ги нахранят. Каже ли някой, че иска да го обичат, това значи, че е гладен. Никой не мисли за него. Не иска да го нахрани. Кажи му: «Братко, ела у дома. Аз ще те нахраня». Ти ще го нахраниш и Бог ще те благослови. Докато са в любовта, хората пеят и възхваляват Господа. Те забравят своите лоши, неправилни отношения помежду си. Щом слязат на земята, започват да се карат. Грешни сме, затова се караме. Не мислете, че сте грешни или паднали хора. Във всеки момент може да се спасите. Казвате: «Ще правим добри дела, да умилостивим Бога». Оставете на страна добрите дела. Бог всякога ви обича, всякога е готов да ви помогне, независимо от това дали сте праведни или грешни. Бог всякога ни обича, въпреки всички ваши грехове и погрешки. Той никога не е изменил любовта си. Че хората казвали нещо лошо по ваш адрес, нека казват. Ти ще им отговориш: «Братко, елате при мене да отидам заедно при Господа». През каквито мъчноти и да минаваш, кажи си: «Аз ще любя Господа, който живее в моята душа». Някой се противопоставя на това и казва: «Аз не виждам Господа». Това нищо не значи. Ако днес не го виждаш, утре ще го видиш. Днес даже и простият човек знае, че при търкането на две дървета се образува огън. Някъде мъж и жена се карат. Нека се карат. Да се произведе повече светлина помежду им. Нека се търкат да произведат огън. Щом се образува огън, те се примиряват. Не е важно как ще се търкат, направо или на кръст. Важно е да произведат нужната светлина. И тъй, според езика на новото учение, като се търкате, кажете си: «Търкай ме, братко, търкай, докато произведа светлина върху тебе». Това търкане е необходимо, за да се произведе божествената светлина. И на бойното поле хората се търкат да произведат тая светлина. Аз виждам тия хора, кои слепи, кои хроми, сакати, всички отиват при Христа. Той им казва: «По-добре да останеш с един крак, с една ръка, с едно око, но да дойдеш при мене». Бог ги посреща, угощава и ги запитва: «Какво правят останалите хора на земята?» Търкат се още. Нека се търкат. Аз ще сляза на земята при тях и всички ще се примирят. Аз виждам уния, които са горе при Христа. Те са радостни, весели. Като казвам, че са горе, не мислете, че са някъде много далече от вас. Аз искам да отидах при тях. Иди на фронта първо. Оттам ще те пратят горе при твоите братя. Страх ме е. Геройство е нужно, а не страх. Трябва да разберете дълбокия смисъл на живота. Помнете, в Бога зло не съществува. Той устройва всички неща и Той изправя обърканите работи на хората. Той намества счупените ръце и крака. Той поставя извадените очи. Той туря всичко в ред и порядък. Той е баща на всички. Следователно, когато искате да любите, влезте дълбоко в себе си. Съсредоточете се без никакво съмнение и колебание. Знайте, че Бог ще ви даде от своята любов.
ще ви направи радостни и весели. Питали ви някой, отде знаете това? Кажете му, махни се от лицето ми, не ме изкушавай. Казвам, всеки ваш стремеж иде от Бога. Кога ще намеря Господа? Когато изпаднеш в трудно положение, как ще намери любовта? Какво представя тя? Един ученик отишъл при един от великите учители на Индия да го пита какво нещо е любовта и как може да я намери. Учителят мълчал, нищо не му отговорил. На втория ден ученикът пак задал същия въпрос, но учителят продължавал да мълчи. 6 деня наред ученикът посещавал учителя си, искал да му отговори на зададения въпрос, но пак същото мълчание. На 7-я ден учителят взел ученика със себе си и го завел при реката Ганг. Хванал го за ръцете и го потопил във водата. Ученикът ритал, борил се, докато най-после учителят му го извадил на брега и го запитал какво почувства във водата. Голяма задуха, имах нужда от въздух, още малко и щях да се пръсна от липса на въздух. Учителят му отговорил. Ти ще разбереш любовта и ще я потърсиш, когато почувстваш от нея такава нужда, каквато почувства от въздуха. Каквото е преживял ученикът във водата, това чувстват всички ония, които се бият на фронта. Те чувстват нужда от свобода, от простор. Сега Бог е хванал хората за врата, пъхнал ги във водата и ги държи там, докато сами почувстват нужда от свобода. Това е Божественото училище, през което всички трябва да минат, да научат нещо. Колко пъти нашите лудове са били разхвърлени по бойните полета, но пак Бог ги е събрал и поставил на местата им. Докажи това. Ще го докажа. Ти си сляп, хром. Отварям очите ти и започваш да виждаш. Намествам счупения ти крак и прохождаш. Какво друго доказателство искаш? Доказателството се крие във възстановяване на хармонията между всички части. Всеки сам трябва да докаже нещата. Всеки сам трябва да намери истината. Всеки сам трябва да отива при Господа и сам да се връща. Това значи да придобие онова дълбоко вътрешно знание. Така ти ще разбереш какво значи изкушение. Някой път си радостен, но изведнъж състоянието ти се сменя. Казваш, нещастен съм в живота. Това не е твоя мисъл. Посетил те някой дявол. Не въставай против него, но кажи, благодаря ти, Господи, че ми изпрати тоя брат, да се разговорим с него. Вие мислите, че дяволът е лош. Аз ще говоря добре за него. Някога и той е бил добър, но паднал, изгрешил. Ще възразите, казано е в писанието, да се противим на дявола, на злото в света. Това значи, търкай дявола, докато прогледне и види светлината пред себе си. Щом дойде светлината в ума му, той ще се откаже от кривия път. Втората заповед е да възлюбиш ближния си като себе си. Тая любов е външна проява на нашата душа и на нашето сърце. Чрез ближния си ние проявяваме своята любов навън. В любовта към ближния се вижда и справедливостта на човека. Една майка родила 2 деца едновременно. Тя имала възможност да кърми и двете заедно. На всяко дете се падало по един естествен биберон. Едното дете било по-лакомо, искало да позаи от двата биберона. Какво направила справедливата майка? Тя го натупала добре, като му дала добър урок. Детето, като не разбирало закона, мислило, че майка му е лоша. И Бог дава на всеки човек по един биберон. Всеки трябва да си го пази. И сегашните християни се хващат за косите си, бият се, всеки иска да вземе биберона на другия. Имаш един биберон, не се лакоми за втори. Ония мъже, които не са произвели огън, могат да се търкат. Обаче ония, които са произвели огън, трябва да се върнат при Господа и да занесат своята благодарност. Една госпожа ми разказваше, че гледала мъжа си цели 20 години болен, но не се отекчила нито момент. Защо? Обичала го. Един мъж гледал болната си от епилепсия жена, без да се отекчи. Всяка нощ я следил да не дойде припадъкът ѝ, без да каже дума за това. Обичал я той, за това не му дотегнала. Преди десетки години един американски параход претърпял катастрофа и потонал в океана. Повечето пътници се качили на лодки и се спасили. В последната лодка останало само едно празно място.
Трябвало да се качи една жена със своето момченце. Всички се огледали как да разрешат въпроса. Нямало място за двама души. Майката бързо настанила момченцето си в лодката, взела се избогом от него и казала: «Носи много поздрави на баща си». Кой от вас може да прояви такъв дух на себеотрицание и със спокойствие да каже: «Носи много поздрави на баща си»? Какво правят сегашните хора? Повечето мислят за себе си, а децата си остават на произвола на съдбата. Питат някого: «Де е брат ти?» «Не знае, той е голям грешник, останал е някъде». Господ му казва: «Не постъпваш добре. Поддай ръка на брата си». Един велик художник нарисувал две хубави картини и двете представлявали давещи хора. В едната картина имало една жена, която ужасена посягала с двете ръце да се хване за една канара и се спасила. Във втората картина имало пак жена, която с едната ръка се държала здраво за канарата, а другата протягала към давещите, дано някой се хване за нея и спаси. Казвам, не се дръжте с двете си ръце за Христа, канарата на вашия живот. С едната си ръка се дръжте за Христа, а с другата помагайте на своите ближни. Не мислете, че хората са грешни. Само Бог знае защо грешат и защо страдат. Ако вървите по Христовия път, ще разберете защо Той възлюби хората и как прояви своята любов. Следователно, ако си болен, кажи си: «Обичам те, Господи». Кажеш ли така, ще оздравееш. Който отива при Господа и болен да е, ще оздравее. Ако си здрав, при Бога си вече. Ако си болен, още не си отишъл при Него. Защо не си влязал при Него? Защото трябва още да се търкаш, да пуснеш светлина. Придобиеш ли светлина, ти си спасен по благодат. Това значи, от Бога сме излезли и при Него ще се върнем. Да възлюбиш Господа. Как? Не както търговците се сдружават и обичат. Двама търговци се сдружили и обикнали, понеже интересите им се преплитат и семействата им си живеели добре и се обичали. Това е любовта на грешните хора. За тях е казано, че ще бъдат научени от Господа. И аз обичам грешните хора, слепите, хромите, недъгавите. На тях може да се покаже как трябва да живеят. На тях може да се помага. Ако си грешен, не се страхувай. Това е изпит, на който си пропаднал. Днес имаш слаба бележка, но утре, като научиш урока си, ще имаш шесторка. Защо се страхуваш от двойката? Казано е в писанието: любовта изпъжда страха навън. Сега, аз проповядвам за положителните сили на Бога. Казвам: идете при Бога и любете без страх от омразата и завистта. Ако омразата те посети, кажи: «Сестро, аз те обичам. Прощавам ти за всички твои прояви. Такова е твоето естество». Кажете това от сърце, а не само на думи. Говорите ли само празни думи, ще приличате на ония граф, който се влюбил в една млада, красива мома и колкото пъти се срещал с нея, все за любовта си и говорил. В същото време и неговият слуга бил влюбен в младата мома, но свещено пазил чувството си. С никого не го споделил. Една вечер графът излязъл на разходка със своята възлюбена. Качили се на една лодка да се разходят по реката. Като минали на отсрещния бряг, от гората излезли разбойници и нападнали двамата млади. Графът се оплашил много и успял да избяга, като напуснал своята възлюбена. В този момент слугата, който ги придружавал, спрял бързо лодката си на брега и спасил момата, успокоил я и я придружил до дома й. На другия ден графът отишъл при възлюбената си да види какво е състоянието й, но тя студено и строго му казала: «Стойте далече от мене. Не искам повече да ви виждам». Днес става същото с Господа. Вие сте в лодката с Него, но когато ви нападната паши, бягате и го оставяте сам. Казвате: «Не искам да страдам заради Господа». Като мине опасността, ще го потърсите и ще му кажете: «Господи, прости ме, сгреших». Който люби Господа, трябва да бъде смел. Единственият, който люби, е Бог. Затова и ние трябва да любим. Единственият, който работи, е Бог. Затова и ние трябва да работим. И като мразите, пак мразите от любов към Бога. Като влезете в любовта, ще видите нещата в истинската им светлина. Тогава ще разберете защо един предмет е твърд, а друг мек. В светлината ще видите това, което в тъмнината не сте различили. Например, диамантът е най-твърд минерал, но въпреки това е ценен. Ако го глътнете, ще се задавите. Ценен е,
но ще ви задави. Защо? Защото не сте го използвали разумно. На същото основание и омразата, и зависта са сили с велико предназначение, но те трябва да се приложат на място. От гледището на божественото учение, всичко в света е добро. Всичко е хармонично, когато е употребено на място. Христос казва, първата и голяма заповед е да възлюбиш Господа. Като любиш Бога, ще приемеш еднакво и живота и смъртта. Годините минават, а ти остаряваш. Зрението и слухът ти отслабват. Артериите се втвърдяват и ти виждаш, че краят ти наближава. Близките ти викат лекар, дано ти помогне да поживееш още малко. Казвам, ако е дошло времето му, нека си върви. Той сам трябва да съзнае това и да си каже, викат ме вече и аз трябва да си вървя. Оставям богатството си на своите малки братя, червиите. Нека си хапнат и благодарят. Хубави са пеперудките. Аз често се разговарям с тях. Те се извиняват, че понякога без да искат причиняват пакости. Такава е работата ни. В бъдеще, като дойдам на вашето положение и ние ще бъдем добри. Аз им отговарям, няма нищо. Ние ви извиняваме. Ако сме на вашето място и ние ще правим пакости като вас. И тъй благодарете на Бога, че от положението, в което се намирате, виждате доброто в света. Добър е светът, но от вас се иска чистота и святост. Ако не знаеш урока си, не се извинявай, но кажи, обичам учителя си и заради него ще науча урока си. Кажи както Давида, дето и да ме изпратиш, Господи, ще извърша волята ти на драго сърце, защото те обичам. Откажеш ли се да изпълниш Божията воля, не обичаш Господа. Нужно е да обичаме Бога, да изпълняваме волята му. Защо? Защото всеки е преживял загуба и разочарование, но любовта към Бога ще върне всичко загубено. Ще възстанови здравето на човека и ще постави всички счупени крака и ръце на място. Тая любов ще възстанови разрушения живот на семействата. Тя ще възстанови нарушената хармония в природата. Сега убитите са на угощение при Христа, а живите останали на земята казват, горките хора отидоха си без време. Велика истина е, че тези хора са на небето при Христа. Щастливи са те. Съмняваме се в това. Който се съмнява, той няма любов в душата си. Помнете, Бог работи навсякъде и между всички хора. Когато има мир между хората, Бог е между тях. Когато хората се карат, пак Бог е между тях. Той се проявява между всички хора. Говори ли ми някой добро или зло, Бог ми говори. Според мен няма зло в света. Важно е да приемем, че всичко иде от Господа, в когото живеем и се движим. Казано е в писанието, Бог твори ново небе и нова земя. Любовта носи новото. Бог слиза вече на земята и носи любовта в човешките сърца и души. Аз виждам Господа, чувствам го, разбирам всяка Негова проява. Дето има плодове и изобилие, там е Бог. Какво жито ще роди неизораната нива? Хората търсят лесния път. Те искат ябълката да озрее без светлина, лещата да заври без огън. Без мъка и страдания нищо не се постига. Чрез страданието Бог излива любовта си към вас. Ако у вас се яви желание да се самоубиете, не пъдете това желание, но вслушайте се в него. Разговорете се, да видите какво носи то в себе си. Не реализирайте това желание, но вижте защо сте се разочаровали и отчаяли. Да се самоубиеш, това значи да напуснеш ограничения свят, в който живееш и да отидеш в широкия свят, там да работиш. Някоя мама се отчаяла, че възлюбеният ѝ я напуснал и не искал да се ожени за нея. Защо я е напуснал? Намерил друга мама и казва, че не може едновременно да обича две моми. Мамата не трябва да се отчаява, но да знае, че има един, който я обича през всички времена и епохи. Бъдете верни на любовта, в която няма никаква промяна. Започнеш ли в нейно име да работиш, не се отказвай, докато не видиш резултат. Като посееш нивата и се умориш, почини си и пак продължи. Когато ти почиваш, Бог работи. В това време наблюдавай как Бог работи върху твоята нива. Работи, почивай и в свободното си време размишлявай. Мисли без да се тревожиш. Защо ще се безпокоиш за храната, която употребяваш? Приеми храната с любов и повече не мисли. Бог ще довърши работата.
Боли те глава, не се безпокой. Повярвай в Господа, помоли се и Той ще ти помогне. Ако се съмняваш, нищо не можеш да постигнеш. Не можеш да приемеш новото учение на любовта. То е учение на опита. Здравият приема новото учение и му служи. Мислищият също приема новото учение. Права мисъл си иска от всички. Не казвай, че мъжът ти върви в крив път, но кажи, че е направил погрешка, която трябва да изправи. Когато малкото дете се цапа, това не показва, че върви в лош път. Детето не е виновно, че се цапа. Очисти го и чакай, докато порасне и съзнае погрешката си. Един варненец ми разправяше една своя опитност. Имал един син, от когото бил крайно недоволен. Един ден завързал ръцете и краката му с въже с намерение да го пусне в кладенеца, да се освободи от него. Като разбрал намерението на баща си, синът казал: «Татко, можеш да постъпиш както искаш, но мисли за последствията. Ще те затворят и ще лишиш майка ми и сестричетата от прехрана». Бащата се замислил. Развързал сина си и го пуснал на свобода, но постоянно му казвал: «От тебе човек няма да стане». Един ден срещнах сина му и като се разговаряхме, известно време казах му: «От тебе човек ще стане». Думите ми и вярата, която вложих в тях, го насърчиха и наистина той стана човек. Следователно, ако искаш да живееш добре, казвай на жена си, че е добра, разумна. Казвай на мъжа си, че е добър, справедлив, любещ. Като се върне от работа, посрещни го добре, с разположение. Дай му вода да измие краката си. Речеш ли, че е готованец, ще влушиш живота си. Какво се иска от човека? Да се повдига всеки ден, като съзнава, че Бог работи в него. Когато Бог се качва нагоре, ти ще слизаш долу, там да работиш. Когато Бог слиза, ти ще се качваш горе да работиш. Така работи любовта. Като знаеш това, приложи учението на любовта в живота си. Мисли за това, което се иска от тебе, а не от другите. Тогава и грешник да си, аз ще те приема. Аз не се интересувам от праведни хора. Интересувам се от хроми, клосни, слепи, закати. С тях ще отида при Господа, дето ги очаква голямо угощение. Това е новата епоха на възраждането. Да възлюбиш Господа. Това е голямата заповед, на която законът и пророците висят. Когато почитаме тая заповед и прилагаме любовта, всичките ни работи ще се развиват с успех. Всичко ще върви по закона на вечната хармония.